Историческият роман, старобългарски загадки, ще ни върне назад чак до 9 век, във времето на първото българско царство и ще ни разкаже историята на княжеският писар Климент и спътниците му. Героите се впускат в търсене на изчезнало Евангелие, изгубено съкровище, похитена икона, потушаване на бунт и разследване на убийство в свещен храм. По пътя си непрекъснато трябва да проявяват мъдрост прозорливост, бдителност и находчивост, за да не погубят собствения си живот. Книгата включва над 100 загадки, гатанки, главоблъсканици, ребуси, откриване на разлики и лабиринти, а разрешаването им е ключово за развитието на сюжета, така че ако не успеете да ги решите сами, надникнете в отговорите и логическите разсъждения в края на книгата. Някои от уловките може да ви се сторят доста абстрактни, но те ще ви научат да разсъждавате отвъд стереотипите и отвъд буквалното условие на задачата. Книгата Старобългарски загадки на Николай и Тодор Пенчеви е подходяща за всички вас, които имате интерес към българската история с всички нейни загадки и мистерии.